Здравейте, хора. Днес ще направим един малко пак опаниче за 6000 джема. Няма много. Не ми се дават пари за FC Points. Не съм отварял FC от преди един час. Всъщност, може би ще направя експеримент. И ще изхарча всичките пари. Всичките диаманти. Само имам истерек. Така. Перфектно. Само да разгледам тук нещата, които са. Добре. Имало много ли? Макто минува и добри. Какво това е? Така нещо на Division Rivals. Лично, което ми струва нещо, което може да стане, е това 103-107 за 10 000. Иначе друго. Чакайте малко. Друго от Division Rivals. Не. Добре. Да, заради. Тук какво ми се падне? Добре. Добре сте неща според мен. Добавих най-накрая Бекенбауър. Колко е всъщност процента за нещо хубаво? 1% 60. 1,60. Тук какво може би тук ще ми стане? Компани. Чарлтон и Дибала. Тук тия... Да, тия вече са... Добре. Айде. Отваряме го. Това пакетче. Това пускам. Да, гледам някакъв бък. Задържам до бяло и пускам. Нека видим какво ще ми се падне само. Какво това да е? 102. Ужас. Не само аз да видя. Тук идвам на BSL. Не, на Top Events. Тук 3000. 7. Не. Тук за 3000. 101. Да, под 1%. Та фактически тук нищо не може да се падне. Единствено, което ще се падне, това трябва да е за фолдър. Не съм играл Division Rivals вече от, може би, 1-2 седмици. Само да се отворя. И е това. Тук всъщност на тези какво ми се падне. На тези тук ще използвам Фердинанд, Лампър. Не, даже Лампър не мога да използвам. Гатусо може. Рикардо. Кол Палмър. Да, става. И Конате. Също може и Марко Корея. Но тук фактически какъв ми е шанса? Същия. Мале. Смяй, давайте. И Бруно Фернандеш няма да лъжи. Ама няма. Да се целя винаги към голямото.
Нищо хубаво ми се падна. Задържам пак до бяло. И давай. Задържам до бялото. Испания. CDM. Манчестър Сити. FIFA 103? 102? 103. Нико Гонзалес. То фактически аз с 103. Стойте са малко. Аз съм 107. Искам да видя нещо. Ако направя така. Аз имам и Ериксън. Добре. Чакай бе. Тук само трябваше да си направя някакви неща. Добре. И те ще ги дам за фолдър всъщност. И може би имам 1-2 пакета още да отворя. Не съм сигурен дали отварям всички. Защото па няма да има за шортове. Какво това? What? Какво става? 5900! Има промяна в плана. Ето го всъщност. Ама това на челенчето го. Бекенбауър си е Бекенбауър. Хубавото е, че вече излещат и за другите легенди. И за Пеле... Не, всъщност Пеле си го има тогава. Обърках се с Пеле и Марадона, да. И за Марадона се сетиха. И за Бекенбауър. Много ме кефат FC напоследък. С нещата, които дават тук, награди всичко. Така. Bestseller не, Top Events. Top Events. 3000. Чакайте малко само.